Това, което ми помогна на практика в работата с Влад, е да разбера, че малките неща не са от такова значение, ами на практика цялостната картина е важна, а не примерно дали днес ще сложиш 2 кг отгоре на клека или няма да сложиш. Идеята е като цяло, стараеш ли се да се тренираш добре, да се храниш добре, да се възстановяваш добре, това на практика носи резултата, а не нали, днеска. Дали докато преди много съм се вцелял, но днеска жив умрял, трябва да сложа 2,5 кг отгоре и то в един момент това ти трябва. Тъй като спомена за храненето, как се справяше с него? Ами, като цяло, винаги горе-долу съм знал какво да правя, обаче, това казвам, външната перспектива е много важна, защото ние обсъждаме доста често храненето, защото то си е, не мога да кажа по-важно за мен, честно казвам, са еднакви като значимост, но храненето е нещо, което човек с времето трябва да си намери най-доброто за него, но като навици, като времето, като разбереш кои са правилните избори за теб и като ги правиш и видиш, че резултатът е по-добър, то вече не е избор, ами е навик. И тогава става на практика по-лесно и по-естествено идва. Значи деца вика в началото, ще се храня добре, но води просто ти е подобрил малко. Подобри ми, да, както казах, малки неща променят доста понякога, защото детайлите са важни и така че да, това е което на практика Влади ми помогна за някакви неща, които ти ги знаеш, обаче като нямаш accountability човек, който на практика да ти каже някакъв човек, да, много ясно, но за какво го направих това другото, да ми се чудиш. Можеш да дадеш пример с храненето, какво подобрихте? Ами като цяло с малко подобрихме избора на храни, променихме съотношенията на макронутриентите с фини настройки.